Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъп. Здравейте хора, аз съм Майнграбг и добро дошли в следващия епизод от CSGO Case. Като цяло, преди да започне клипа, искам да ви кажа, че видеото е gambling related, което значи, че влизате и гледате видеото на ваша отговорност. Като цяло, не ще раздавам скиновете от раздаването в миналия епизод. Най-сетне успях да изтегля, т.е. по-миналия, най-сетне успях да изтегля скиновете, без да приемам клипа първоначално. Извинявам се, ако камерата лаги, просто светлината не е както трябва и се налага, ще слагам филтри и така нататък. Също така, бъра, който виждате зад мене, е благодарение на 3D Smart Cam. Може да проверите долу в описанието, ако искате и вие да имате такъв бъра, ако сте стримери или контент креатори. Също така, може да имате и green screen и всякакви други неща. Проверете линк в описанието. Искам да кажа също така, че ако случайно не знаете, имам тениски. Отново ще оставя линк в описанието и в коментарите. Ето това са самите тениски, както може би видите. И като цяло, доста готини са, на логото са. Ако не сте гледали 6000 sub special клипа, ще знаете, нали, ако сте го гледали, ако не сте вече знаете, може да си купите, ако искате, долу с промокод MCBG за 5% отстъпка на всички продукти в сайта, включително и тениските, които са намалени даже. Така че да, долу има линк, да знаете, че бъдете купите. Започваме с сайта, имаме 7000 токена и мисля да ги изхабя, примерно, почнем с, да кажем, слотовете. Почваме с слотовете, винаги почваме с слотовете и пробваме 443, може да не даде този Heaven Guard, нали така, няма да ми го даде. Окей, първия бет, нищо не падна като цяло. Продължаваме. Поможем, примерно, да видим 579. Някакво супер рандом числото. Видим дали ще ни падне това нещо. Това нещо не съм го виждал. What? За първи път? 546 Last Drive. Last Dive. Това нещо за първи път го виждам, между другото, не знам. Може би е някакъв нов скин, нямам си не представа. Ще видим примерно 869 примерно. Винаги трябва да присъства това число тук. Това е яко. 855 Атракцизи, 75 Auto Twist. Е, Twist, яко Minimal Air. Не виждам доста. Ай, според мен би го използвал. Да пробваме 1065. 1065, видим. Панели с 1065. Хубаво примерно. Да, каспет. 5 на 5. Да не се падне това. Това беше уникално просто. Да видим примерно дали ще не се падне нещо с 309. Тинко може би не съм залагал това число, не съм много сигурен. Нали, не мога да помня всичко това, което съм залагал. Това нали ще го вземем? Дехме го, 735 по 2. Нова ехо, стат трак. Супер, не ехо, а екзо. Добре. 743, да видим. Нещо ще ни се падне ли с това. Това го взимаме. Бехме то. Искам да отида малко между другото на CoinFlip и да позаложа примерно 200. Започваме с 200. Да видим. Имаме 200. Това няма ги вземем, почти съм сигурен. О, взехме ги бат. Това е сега, поне няма ги вземем. Пак ги взехме. Да, нека пробваме отново. Вау, имаме някакъв късмет в момента. И загубихме късмета. Пробваме отново. Да, ако случайно не ги вземем така. Това би трябвало да заложим 500 примерно. И би трябвало да ги вземем. Да видим дали работи това, което... О, точно така да бе. Работи. Залагаме още 100, за да може ги направим 4000. И перфектно, имаме 4000 така. Можем да купим един скрач карт, обаче това не е оферта, така че според мен няма смисъл в момента. И отидем отново на слотовете. И на слотовете си дадем парите реално. 738. Залагаме. Да видим. Падне. Това няма да не се падне, ясно ни е, че няма да не се падне. Това е невъзможно, това е мега скъпия скин. Така, можем да отидем на свипа.
положим без това. Колко мога ги скарам до... примерно... примерно 5000. Или 500, ноп. Губим много. Много изгубихме, стига. Нека пробваме отново. От 4000 и направим ли, или? 3200, добре. Губим бе. Вау. Това беше чисто загуба. Нека пробваме отново. Плиз, аре стига бе. Това е много гадно направено. Нещо са променили обаче. Нещо много по-нагласено изглежда според мен. Това преди не беше така. Преди беше мега по-лесно и те са се усетили. Нека пробваме 500 тука. Да решиме къде сме поне вземем това. Еп. Ще много губим. Дай да видим отново. Не, стига не. Отново. Плиз. Вау. Вау. Аз съм разгромен от всякъде. Има ли нещо между другото можем да продадем? Можем да продадем всичко това и да пробваме отново. 2000 токена е nice. Това няма да го ползвам и реално това няма да го ползвам. Ще ползвам цетката, ще бъде яка. Ама и цетката не. Вече тия трите оръжия пък изобщо не ги ползвам в CS. Особено от CZ-то. Така че ще ги продам. Какво продавам? Пробваме втори шанс. Имаме втори шанс. Реално отиваме на слотове. Имаме между другото пълна вероятност да не се падне нещо. Какво заложих бе? 509 иска. Имаме пълна вероятност да не се падне нещо. Което ще бъде по-добре. Това, лад. За трет път го виждам. Хемоглобин. 1000. Ето както ви казвам, от сега взехме малко по-скъп скин. По 2 реално. Нека пробваме 328. Могубин, това е много яки, много яки дуел баретки между тях. Би ги използвал. Това няма да не се падне. Съм сигурен, то от никой. Окей. Okay. Да видим. 769. Е, това число е доста интересно. Нека видим дали ще вземем нещо с него. Вярвам да е, ама по 5 никакъв шанс, бро. Невъзможно е. Като знаех си, по 5 никой няма да вземем. И последните точки, 600 и... Дай се да видим. Ляс, дали ще вземем нещо възможно добро. От това няма да го вземем. Ясно ни е. Или пък ще го вземем. Не. Аз не използвам булдозера, т.е. това е максимите. Така че ще го продам. Проме отново. Ляс. Видим дали имаме някакъв късмет. Окей. Окей, това е много яко, смисъл, супер, имаме нещо окей, аз съм доволен. Не сме върху точките, обаче това е най-якия револвер, by the way, който много ми харесва. Така че използвам револвера между другото. Трето цяло това не се падна, двете тия скинчета от 60 000 разпродажби и така нататък. Не много напред, защото от 7 долара реално взехме 3 долара. Което не е яко, но аз съм доволен. Така, скиновите, които ще раздавам, както може би виждате, са Дарта, Комичо Драгон, този, който е Пулса, Елит Билда с доста стикера между и Коринтиан, който е много дигъл. Започваме от най-ефтиното, отиваме да теглиме победителите. Ето ни в клипа, от който ще теглиме победителите. Коментар за преглед, предполагам, че нещо е бъгнало. Ето и товато. Имаме колко записи? 230 коментара. Holy shit, колко хора са записали. Добре. Копираме линка. Така и го поставяме ето тук. И да видим кой ще е победителят. Колко скинове раздаваме всъщност? 1, 2, 3, 4, 5. Добре, 5 скина раздаваме. Кой ще е победителя на най-евтиния скин, който е между другото. На скина тук. Ефтиният скин е Дигала Коринтиан. Кой ще победи кой ще вземе Дигала Коринтиан? Ще видим. Така, заредиме коментарите първо. И така, зареден за. Да видим. Кой ще вземе Дигала? Пляс. Алекс Ди 3.
Да видим, печеля, да, печелиш, да видим. Така, трейд офертата му работи, което е супер яко. Даваме му скина. Коринтиан, така. Хоп, долу и чакаме реално сега. Днес ако може, изпращане на офертата. Така. Хайде де. Записа, добре. И готово, офертата е приета. А следващия човек, който ще победи е... Следващия човек ще трябва да вземе следващия най-скъп скин, а именно Калашника, Elite Build, който е с стикерите. Така че да видим кой ще вземе следващия скин, т.е. Калашника Elite Build. 3, 2, 1. Победител е Радомир Райчев. Мерси. Ама защо? Спираме му линка и така. Цяло и неговата... неговия трейд офер работи между другото. Това е мега яко. Даваме му товато. Така. Gift, пращаме, приемаме ако може днес да излезе, изпращане на офертата. Хайде де. Така, и готово, и това е прието. Следващия човек, който трябва да спечели скинът MP9 Dart. Така че нека видим кой ще го спечели. 3, 2, 1. Тони Нинов. Оп, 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 оп. Малко тук е направил линка в пътло, ама нищо. Копираме го. И за жалост, както виждам, this trade URL is no longer valid for sending a trade offer. Ами, такъв ма късмета явно, не работи линка. Така че да, за съжаление Тони Нинов малко тук се губи, ама видим следващия кой е. Следващият е Rockstar UK. Да видим поне неговия линк работи ли, SDR, какво е SDR? Така, неговия линк работи, което аз му давам StatTrak MP9 Dart-а. Така че го взимаме. Make offer. Така. Раз. Да. Конфирваме днеска ако може. Това с конфирването мега тъпо е направено. 5 часа забива стима. 5 часа. Така. И неговия скин е пратен. Следващ човек ще вземе скина StatTrak P2000 Pulse. Видим кой ще е този късметлия, който вземе StatTrak P2000 Pulse. 3, 2, 1. Кой е? Primes BG. PLS Nesto. Еми имаш нещо. Да видим дали линка му работи обаче. И да, линка му работи. Честито печели P2000 Pulse. Дори и StatTrak. Правяме го като гифт. Имаме офертата. Следващия човек, който трябва да спечели нещо, би трябвало да е скина. Най-скъпия скин именно. Който е Desert Eagle Comicho Dragon. Следващия човек, който трябва да спечели именно най-скъпият скин в това раздаване е 3 евро и е Desert Eagle Comicho Dragon. Да видим дали кой ще е късметлията реално, кой ще спечели този скин. Така че 3, 2, 1, пляс. Hunter 961. Айде, айде късмет Hunter. Да видим дали ти работи трейд офертата. Само че докъде е тази трейд оферта? Нещо линка ли е изразал, не мога да разбера. Така, ето, линка му работи, перфектно, честито на дядо Борис, да, този Comicho Dragon. Така, сега, yes, this is active, това е подарък, приемаме, пращаме, днес ако може, нали, team please, хайде, така, и готово. Да, това е, ето, и това е прието, абсолютно всички трейд оферти са прието, честито на победителите, другия път. И вие ще имате възможност да спечелите. Така че да, правя раздаване естествено, ако печеля някакви неща в сайта. Така че това е. Да, реално днешния улов не е чак толкова много, но се радвам, че взехме поне нещо. Да, надявам се клипа да ви е харесало, ако така не забравяйте да ставите лайк, ако искате още клипа, абонирайте за мене. Чао, чао и следващия клип.